Дали се обичат, каква е истината? Било е любов, каза Деси. Било е голяма любов, ами, но е било. Аз от кухнята на нещата ще си позволя да кажа две неща, преди да започнем да коментираме това, което сме видяли. Да, ние се познаваме много добре с нея и знам, че най-големият проблем в тяхната връзка е това, че Зарко ни вярва. Защо ни вярва? Според мен, защото разликата в годините по някакъв начин го кара да бъде все още несигурен и нестабилен в отношенията си с нея. Това е най-голямото нещо, което и тежи на нея. Иначе, изключително грижовен е. Факта, че я кара да спре да пуши, да пие алкохол, факта, че караше сина и да спортува, защото беше с наднормено тегло по едно време. Изключително грижовен и е такъв заповеднически тон има, но пък аз го разбирам, защото той е спортист. Това за хората спортисти трудно изразяват чувствата си и емоциите си. Да. Това от кухнята на нещата. Аз мисля, че между тях има изключително силна връзка и любов, която все още не е изживяна, тъй като Изарко каза, че те се виждат по 15 дни в месеца. Може ли да изчерпиш тая връзка така? Дори 4 години не можеш, когато не си постоянно с един човек под покрива. Аз мисля, че те ще се съберат. Това е обречена история от това, което чувам и което става ясно въобще не е обречена. Значи, първо трябва да кажем няколко важни неща. Въпреки това, което казва Десислава, било е любов, да. Аз не приемам това в минало време и не мога да толкова го приема. Сълзи, една жена, е... която е не обича, тя не реагира така. Точно, тя точно. Е толкова влюбена, толкова пристрастена към тя е, на нея Зарко и действа като наркотик. Подготвяйки се за предаването, намерих едно интервю, което съм правил с тях през 2013 година. Това интервю е пропито с любов. На това интервю с двамата. И там намерих нещо, което показва по безапелационен начин отношението на Десислава към Зарко. Тя казва, че Зарко е най-добрият любовник от всичките, които имала. Да, защото и тя харесва защото точно това е. Но не заради самия секс, а просто защото има чувства. Разбира се. И тя казва... в това интервю разбира ли се има ли чувства? Така, тук много не мога да разбера. По принцип ММА бойците са такива. Те са много обрани в изразяването си и много обрани в показването на чувствата си. Абсолютно го разбирам, че действа така. И съм убеден, че Зарко също има чувства. От това интервю също се разбира, че той не е имал такава любов, каквато е имала Десислава до този момент. Така че и двамата имат път за напред. Но тук Десислава трябва да вземе категорично решение. И какво е то? Трябва ли да изпълни това, което иска Зарко? Да заживее с него, защото тя така и така не се решава. Тя имаше апартамент в Пловдив, купи си апартамент в София, но не отиде да живее при него в Русе. Какво й пречеше да отидат да пробват? Защо той не дойде да живее при него? Защо трябва на него... една любов, ако е любов, да се поставят? Защото на него всичко му е там. Тоест тренировките са му там, клуба му е там, партньорите, спаринг партньорите са му там. Докато при нея, тя дали ще бъде в Русе и ще пътува из цяла България на участие или ще седи в София, за нея няма детето кой знае какво значение. Да го детето и в чужбина. Замина. Отиде в чужбина. Сега тя е абсолютно сама. Що се отнася до това, последно казвам, за да вземе и Мира думата, защото тя искаше да каже, защо Десислава каза за този човек, да, който е третия в тая връзка. Всъщност, една жена, това и вие по-добре от мен ще го кажете, да не се правя на толкова голям спец, тръгва към друг мъж само и само за да спази поговорката клин-клин избива. Тоест, тя търси спасение в нещо, хваща се като удавник в сламка в друг човек, само и само да забрави този, когото обича. Има една песен, не можем... има една песен на Софи Маринова. Което е голяма грешка. Има една, този... има една песен на Софи Маринова, Единствен мой се казва, в която се пее така. Друг прегръщам, друг целувам, аз в твоя ден, но единствен теб сънувам, всяка нощ до мен. На земята може рая да премести той, но в сърцето пак оставаш ти единствен мой. След рекламата ще кажа позицията на разлика във възрастта, за която и аз мога да говоря, защото не виждам тук проблема, друг е според мен. Давайте рекламата.